гледаме заедно един апартамент, който се намира в сграда, започна през 2025 година. Сградата е с контролни достъпи, добре завършени общи части. Апартаментите на седмите етаж от общо 10 сграда разполага с 2 асансьора и всеки етаж има по 6 апартамента. А този може да е вашият балкон. Тук се строява на изглед. В тази посока се вижда Стара планина, от другата посока е Витоша. А втората тераса е обща за двете спални. Има подземен паркинг, в който се намира парк мястото, което ви създава допълнително удобство. А за собствениците на електромобили е предвидена възможност за бъдещи самостоятелни зарядни станции.